Привет! Отдавна не съм ви се включвала така да ви говоря на камерата просто. Мина може би около месец, когато последно записвах. И така че май месец не съм записвала особено много. Дадох си почивка. Мисля, че е хубаво да си поговорим на тая тема по-често, отколкото я засягаме обикновено. Аз днес избягах на село. Пеят птичките тук. И отивам при сестра ми и децата да се заредя. Скоро ще поговоря малко и за темата за бърнаут, който мисля, че изпитах в началото на април. Доста интензивен бърнаут. И ако искате да чуете и други неща от мен, не само свързани с невъразнообразие и с коучинг, ще говоря повече на тези теми на Христина Иванова No Filter. Така че, ако имате интерес, само ако имате интерес, може да ме последвате и там. И така, прекрасен уикенд ви пожелавам. Аз си давам почивка, изключвам се. И ще се видим с вас скоро. Предстоят изключително интересни неща. Следващия и този месец, и следващия месец. Така че ще има да споделям доста новости. До скоро!